съм Меркюри, че днес играем с Mana от 9.9. Една мини игра, как беше, Villager Defense. И нека да започваме. Пуснаме. Добре, цъкай нещата, които си открих. Цъкам ги. Не спрях да ги цъкам. Листа. Пребирайте се, вилъджери. Добре, ама затворите на това. Право, почната. Проникнаха! Един беза. Аз имам 40 орбс. И никой не пази от дясно. Охо. Да бе, нещо ме бие. Гръб ме биеше. Зомби. Ма не, зомбитата бяха пред мене. Едно ми беше минало за теб. Човек, бъгна ли се? Бъгна. Аз те чуя. Много бъгва това. Сървъра. Чух Skyward. Сървъра. Чух Skyward. Аз съм за тебе слух. Едно премина. Аз ти ги изкривя. Не бе. Защо на мен не ми даде орбс? Защото не си взел XP-то от тях. О! Бързо, бързо! Малки, малки! О, ще! Бях цена! Убиха го! 114 орбс, също е. Бързо! Едно зомби се промъква! На едно ли промъкват се две зомбита? Аз убиха. 14 зомбита, боже, беше влево. О! То зомбито мина покрай всички играчи. Ляво! Ляво се случи. Бързо! Те са го убили. Отивам да купа голем. И аз имам достатъчно. Къде ще купуваш голем, бе? Те навънка има. Това е моя, бе. И ти си купил. Да. Че, ДПД. Средата има доста хора. Кърти! Почват селените! Моля, направо да... Не, ела да... Просто ела в средата. Да видим откъде идва там да видим. Средата... Не, би там. Не. Средата има. Още 39 зомбита. Голема ми не ги бие, не знаем защо. О! Голема с един удар го изнесе. Това е слабо. Мина ми между краката. Мръдни се, не го бият. Бият зомбито. С контрол голема ти тича бързо. Знам. 76 сорбс, аз искам да събера 40. Аз искам да разсъбера. Хора, да знаете, че най-силният меч в тази игра се казва майка ти и често ще казваме името му, така че да не се помислите друго. Но никой не му пука. Изнесъл го, човек. Манеци! Fuck you! Ой, по земята! Ай, бе! Бързо! Аз го убих. Айран. Това е първия айран. О, супер! Малки! Малки! Виждам.
Убиха вилъджер. Два майран ме атакуват. Къде си? Ясно. Спокойно, идвам, за тебе съм. Ой. Минаха. Аз мисля да спестя 600. Айрон! Там биете. Тук много играчи са Айрон и аз ги бъркам с зомбите. Добре, какво? Айрон, зомбита! Знам, при тебе съм, идвам. Аре бе, нищо не даде, искам да си направя рано броня. Ти не мога да си направиш. Не мога. Като убия толкова... Малки, пуснаха малки! И Айрон! Айрон! Някой вече... Взе на гръдника. Тия не знам какво правят вляво, ама колко зомбите минават през тях. Аз съм там. Много са слабите, ясно. Това ти заляво. Ляво го. Някога ги обърка. Вчера ги обърка. Аз съм ги объркал. Бързо! Хайде! 180. Мини зомби! Да, бият ми голема! Аз убих едно. Айде, голем! Ние сме. Това не си ти. Голема ми е на много малко. Средата има две. Тук има 3. И двете подми... Абе ти... Помощ! Средата вече не са две. Ми паза вилъджерите тука. Не ме би, бе! Не. На някой голема ще умре. Айрон! Мен отградиха зомбите. Умря. Идват! И не са малко. Колко TNT-та, че вече ще купа меча. След тая вълна. Какво става, бе? Идем да го купа. Бързо, защото искат много айрон. Що ме разбиват, брат? Биеше мене? Чувам зомбито. Вика, бе. Сега идва друга вълна. Пак изчупиха вратата, бе. Купете една врата, аз нямам орбс. 110 орбс. Чакай, аз ще купа. Аз паза за голем. Добре, голем сега... Точно преди голда да го такова. Някой не си е взел експито, за ще му го взема. Маря, за теб! XP. Не те е срам, вземи го. Бой! Колко бих тока да беше? И айрон зомбите влязоха. Те яко ме цепат обаче. Не си го и помислите, нищо не виждам и само удрям. И аз така, човек, около мен парчет хора, зомбите... Ти взе едно е. Да. Защото беше гати и мелето. Колко орбс? Не знам, не мога да ти караме. Трябва да купувам голем. Вилъджер! Имам 2 нагръдника. Плюс моя 3. Айрон. Аз отивам да купа врата.
2 вратища тук. Тръгват! Къде ми е това? Голема! Средата? Не, ние в средата! Няма го! Аз изнесох тия на входа, ама... Убиха един селен. Даймонд, зомбита, човек! Вече ли? Да! Аз пазя при селен. Не, няма батерия! Да чувам. Мини зомби! Входа на терасата. Искаш ли панталони? Какви? Аз си купих. Малки! Малки влизат! Вие по входа на вратата не. Къде е селянина? Ето го тук. Купете врати, купете врати. Аз взимам 3 врати, човек. Махайте се от мене, цървулчета гадни! О, не! Help me! Трудно става. Знам. Един е при вратата! Голод има. Знам, казвай! Оу, за малко. Свърши ми храната. Те преследва. Аз точно за това искам да го вкарам навътре. Тито да си остане навътре. О! Даймонд! Ела ми тука! Влезна! Даймонд да влезна! Щупихме го. Затваряйте. Се отървоти. Какво? Не! Селянина умря? Да. Ми добре, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Чакайте ми следващия път с друга мини игра. Сигурно пак с Манал 99. И... Чао! Turn down for what?